Здравейте хора! Аз съм Виви, на 7 съм и тази година ще почвам първи клас. И много исках да ви покажа моите неща за училище, защото за първи път правя клип. И нека да започваме. Първото нещо са тези етикети. Те са няколко. Чакайте да оставя тези буквки. И ето, тук са няколко са на брой, не мога да ви ги покажа, защото не знам колко са на брой. И да, това са едни химикалки, които ето тук трият, тази малка точка трият. Ето тази малка точка. Там се вижда точката, защото тя е малко по-малка. Да. Следващото нещо са ето тези топчета с някакви дървени пръчки. Как забравям отново какво са? Сметал. Забравям тази дума. И да, тук има някакви дупчици. Тук отзаде май да не падали. Или да го държа, не знам какво. И аз не искам да го държа така, или предпочитам. Не, ето така ще го държа, както си е. И нека да продължим следващ. И да, сега ще ви покажа ето това цвете от Shopkins. И да, то не е за училище, но просто ви го показвам да го видите и него. В момента снимам в моята стая, защото писам аз. И вижте колко е сладичко и там. Ако виждате нещо зелено, това само трева или някакви опуски. Или тухли, да, които тук оставяме. И сега ще ви покажа тези две папки. Голями са, не можете да ги видите целите. Тати, видели се добре? И да, имам две папки, една такава обикновена и една такава с пълни, където тук има еднорог. Има си елхи, има пеперути, има всичко тук. Ето го и замъка, тук вратата е на сърце, защото пълнито е сладичко. И да, нека да продължаваме към следващото. Добре, ще ви покажа и другата папка. Мале, чакайте, че в момента малко е трудно, че тук тия работи. Ето е обикновената. Сега ще ви покажа. Ето е обикновената. Тук е отваряме. И ако рисувам нещо, тук да го слагам, за да не ми се загуби и за да не ми се загубят листята, които съм нарисувала нещо. И после, ако ми се загубят, после няма откриване. И да, тя да видим. Ето, че също така е отзад. И не ви показах и отвътре какво. Тук вече съм начала. Чакайте, аз искам само да ви покажа как е отвътре. Отвътре е ето така. И това са двете папки. Една моя приятелка има папка на Солуна, както и аз имам на еднорог. И за първи път имам папка на еднорог. Но аз имам просто на Солуна. И да, не съм сърдита. Те са хубави. Тази плевената е така да слага. Малко трудно се слага. И да, сега ще ви покажа. И сега трябва да ви покажа как ще видите. Ето тази раница. Ето я раницата ми. Ето я раницата. Ето тук се разпочава.
И вътре виждате, че има една спортна раница. Ето я. Днес се виждам, за да видите коя съм и коя разказва. Добре. Това е един несъсер, който вътре... Несъсера няма такова за храна, а има... Тук, чакайте, че съм отворила добре. И ето, за фуматли, за моливи. И за гумчки, и за не знам си какво. И да... Ето така взад. Ето така е отпред. Много е сладко бухучето. Не сме я поръчали, не сме я взели от Джумбо. И да, то всички знаят къде е Джумбо май. Ето така. И чакайте. И сега, ако искате да ви покажа, ето тези кърпички. Те са... 10 са на брой. И така изглеждат пред, а така изглеждат зад. Момиче и момче. И да, ето тук ще сложа. То се е подреди на цялото бюро. Няма още да подреждаме. И там. Сега ще ви покажа тези мокри кърпи. Те миришат. Ето тези мокри кърпи. Момче. И миришат много хубаво на грефли. На праскова ли? И това е на праскова. Добре. Сега ще видите моите тетрадки. Само на тия момчешките, че те са за вкъщи. Ето така. Първо ще ви покажа момчешките. Те са ми за вкъщи. И те са тук. Маче имах 4, ама не знам. Дай. Ето. И сега ще ви покажа. Ето ги. Ето има на... Имаме на Wings магия. Вижте тук. Чакайте, че нещо разфъргах. Малко тия тетрадки да ги подредим, че сега стана някаква бъркотия. Да ги подредя поне. И те също са ми Джумбо. Я вижте, харесва ли ви? Приятели, харесва ли ви? На вас всички работи ви харесват в училище. И направо нямам търпение. Не помня да съм взела такава тетрадка. Все пак е много готина. И двете страни си е едно и също. Чакайте. Ето имам и на Wings магия. Имам две тетрадки на Wings магия. Или не знам колко. Ето такива са били световете. Джумбо тук са. Трябва с малко повечко. Чакайте. Ще ги доближа малко. Тези тетрадки, които съм ви ги показала, ще са ето тук. Ето така. И сега ще ви покажа тези две книжки. И добре, това са... Сега това е една тетрадка. И всъщност имам няколко тетрадки на Wings магия. И това са на Юзияна и с доста малко страници. Не знам, ама що ги е взела, ама така е. Слагаме ги тия тетрадки, които съм ви ги показала. Майко, сега отново тези тежки тетрадки. Те не са
Като наобратно. Таки нещо направиш. Някаква беля направиш ли тази? Ето, така, чакайте, че наобратно бе. Ето това. Те са няколко. Ето и тук с повече. Ето тук. Ето. Харесват ли ви? Ето така. Ето. И това е някакво нещо. И това трябва да е най-долу. Чакайте. И това са момчешко. Хора, ще ви кажа, че това е момчешко. Аз казах на мама, че това е момчешко, ама нема момичешки. Искате ли да покажа златнето? Вижте. Искате ли да се покажа и аз? Показах раницата преди малко. И здравейте, хора! Пак ви казвам. Това също от Джамбо. Което някои работи да са от Джамбо. Това не е от... Ето, това не е от Джамбо. Ето, това не е от Джамбо. Сметалото е от Джамбо, ще ви казвам. А това е от Lidl или от Kaufland. Да, от Kaufland. И така, видяхте за кратката, сега ще видите какво има в ето тази турба. Ето. Добре. Нека да започнем да вадим. Сега тук ще бъркаме с затворени очи. Ето, добре, че изтеглих ето това. Ето го. Има много хубави неща за училище в Джамбо. И много хубави работи има в Джамбо. Не само за училище, ама и играчки някакви такива за бебета, за някакви други работи за голямо. Има Барби, ама не знам дали има някакви играчки на 100 луна. И това са 3 дневна. Харесват ли? На едно другарче му няма... На една стрелка му няма приготъл стрелка, но те са 3 на брой и сега и 3 са 2. 3 са 3 приятели. Ето тази ножичка. Тази ножичка, тук е да ме пази и за това се отваря. Ето. И така прави тук много малко се скъса, не знам защо така не съм го отваряла аз, но просто се скъса. Ето. Това са едни бои. Дванайсет са на брой. Чакай да видя къде пише 12, бе. Абе, никъде не пише 12. Чакайте да ги отворим да ги видите. Чакайте. Прем. Сега, ето, отворих ги тати и ето ги. Миришат на боички. Ето така. Все едно са някакъв слайм квърт, който вече е станал квърт. Ето бялото налепка май. Бялото почти налепка май. Не знам къде. И четката. Добре. Оставих пистати, другите работи. Това са ето тези моливи. На жълтото и на зеленото ги няма другарите. Ето. Аз, като ги видях в Джамбо, направо исках много да ги купя, защото за първи път имам блестящи моливи. Добре. Това са едни четки. Те са 7 на брой. Те са
7 на брой и едни четки. Четки за рисуване. Това са едни фломастри. Нали се пере, когато се надраска? 24 са на брой. Ето, така. Чакайте да ги отворите, да видите, че има и картонче. Ето, има и картон, а даже па имало и златен. Чакайте да видим къде е златен, бе. Ето го златен. Те са... Тук има един картон, за да не се намешат и после да си търся златна или каквото и да е там. И сега това са едни гумички. Така отпред. Така. И тук се отваря. Не се къса. И добре. Това са пластелини. Мачи има нож вътре. Чакайте да видим. Има нож. Наистина. Да, лилав е. Нали се пак аз съм момиче. Трябва да е лилав. Ето така. Ако беше зелен, не знам. Аз виждам ли се? Добре. Сега продължаваме с следващото. Това е едната клетка. Тук има пуканки, спукани са и много зърка това котенце. Добре, да не подяваме за котето. Ето. Това е една чаша. Ето, отваря се. Тук сипваш водата, а това тук се отваря, да се сложи чеката. Чакайте. Майче съм подяла, да ти подях ли? Подяла съм. Да, подяла съм, ти каза, че съм подяла. Няма да подявам повече, за да се чуете какво е станало. Това е едно огромно лепило. Това е розово, защото аз съм момиче, не съм момче. И да. Бум! Видим ли се? Сега да, ще метам масата. Я да видя как е. Идеално. Идеално. Ето така. Тати, това... Тати! Ето това са едни други и ето така. Тук е за малко, тук е за голямо. Тук е за малко, тук е за голямо. Добре. Това е да си рисувам. Ето тук се държи, за да не падне. Боите е така да се обърнат и да падне. Това са едни пастели. Не знам си какво. Чакайте, че идвате ми се отвори, бе. Това са някакви... Какво това са? Пастели са. Мале, колко са готини. Мале, не знам колко са наброи, ама са доста готини. Те са 12 наброи. Чакайте, че... Сега... Да пребера, бе. Ама тук е. Добре, те са много готини. Направо като отида в училище, нямам търпение да рисувам с тях. Чакайте, че сега. Нещо става, бе, хора. Приятели, тати минутка направи. Да, ще го затворя. Това са едни моливи. Ще видя колко са. 12 ли са или са 10? 13 са! О, да, ама да е бързо или бавно. Ето ги. Ето това червено и показа. Това не са блестящи. Това са само
ливи, които са светни, така си. Не са сиви. Ето така е отзад. Ето така е. Добре. Така, хора. Това са... Чакай да видим. Това са едни бои. Чакайте да ги извадих всичките. Чакайте да ги отворя. Мирише отвратително. Мирише лошо, а не отвратително. Така, сега не дам как ще ги прибера, ама така ми се пада. Ето всичките са. Ето в турбата няма нищо. Имам 3 папки или не знам какво са. Чакайте да се свърши. В момента не мога да ги приемете, ви ги покажа. Ето ти. Това още една папка. Не знам какво е. Папки са. Добре. Ето тук мама го е скъсала, за да видя какви са. Ма тази те са 5 или са 6. Сега трябва да ги дърпам напред, назаде. Я ги прибери. И сега пак ще ви покажа. И съм показала. Сега ще ви покажа. Ето тази дъска с ножичета. И ето. За пластелин. Нали аз имам пластелин? Това са 2 папки. После да пребереме всичко. Че мама като види направо... Това също е от Джамбо. 5 са на брой. И те също са от Джамбо. Такова има на Джамбо. Добре. Джамбо е за София. Ето така пред. Ама много ми харесва така да е допреде. Това е блокче за рисуване. И сега ще започна да си прибирам обратно нещата. Чао! Надявам се да ви е харесал клипа. И абонирайте се за канала ми. Напишете долу в коментарите дали ви е харесал клипа. Чао!